Здравейте хора, здравейте и добре дошли. Аз съм Дидо и днеска играем играта Food Truck Simulator. Нещо подобно Gunman Taco Truck, но нищо общо взето. Имаме такава каравана и ще правим храна за хората. И не е постапокалиптично нещо такова. Това е демото на играта, между другото. Все още не е за играта, само има демо и съм се wishlistнал. И като излезе играта ще играеме. А сега просто ще видим какво е демото. West Side Port. Ако не ми забива играта, ще е чудесно, но какво да направим? Добре. Гараж. Мисля, че сега мога да го карам вана и трябва да отида някъде да продавам такота и такива неща с хамбургери. Не такота ми, хамбургери, най-различни такива други фастфуд неща. The truck is a mess. Гледай го тук някой. No mechanic is getting dirty hands. Абе, направо ще им разкажа играта. Ама защо ме е толкова малко FPS-а, че? Мишко, успокой се, ма. Защо? Вей, ужас. Чакайте малко. След кратка игра с options-ите, сме готови да продължим. Use your PC. This is my PC. My PC is amazing. Customization. Вижте ми вана. Първо ще го бойдисваме, добре. Къв цвят ще го направим? Трябва да се забелязва отдалеч. Оранжев. Трябва да се забелязва отдалеч. У, сега тук мога да сложа някакви готини неща. Фудтрък! Това е много яко. It is so unhealthy, but I love that food boy. Това ще съвет. Това ще колко е яко. Чай сега правим цветовете да ги направим. Много яко изглежда камиончето ми. Saturation. С пържените картофки. Така. Масино ли да го оставя? Розово нямаш, се объркат розово. Така ми хареса най-много. Гумите да направим. Хора, много яко изглежда тая игра, бе. Те са щупени малко. Апгрейди. Бъргър машина. Опа, купуваме нов грил. Колко пари имам? $1000. Там горе съм $1000 имам. Купуваме нов грил. Добре. Нова рецепта отворихме, окей. Хладилник. Вай, той е щупен, той е моят хладилник. Купуваме новия хладилник. Найс. Нямам търпение, дайте ми да готвя, бе. Аре, потегляме. Имаме нови рецепти. Вижте какви са вкусни рецептите. Interact with the album. Лев бутон to interact. Ето го албума. Добре. Dad always made these trips so fun to go. Eat them all. Това ме е новия... Окей, найс. Найс. Pretty sure he had a city map laying around here somewhere. Ето го мапа. Find the map inside the garage. Collectables. Това е collectable. Трябва да намеря мапа. Ето го мапа. Добре, city map. Ние сме ето е тука. Трябва да дойде ето е тука горе. Значи дясно. Дясно. Ищина. Значи първото в дясно. После на... Дясно, ляво, дясно и само следна пътя. Добре. Окей. Ими да потегляме. Сега ще карам камиончето ли? Let's go. Install radio in the food truck. Hello. Аре, нали храна щях да правя? Как да... Install на радио, човек. Ето го, трябва да тя на компютъра. Тук ме е блокиран пътят. Вие видяхте ли? Камиона ми стана мега як, само това искам да се знаете. Апгрейди. Радио. Безплатно радио. Много ясно е, човек. Even nicer, брат. Хайде, let's go. Yes. I remember this shop. I guess old Clara is still in the business. Let's go. Tricks of the trade. Още ли трябва тук да правя работа, човек? Някой ми звъни. Ало! Hey, kid. I was wondering where you were. Oh, Clara. Айде, бе, Клара, искам да карам. I wanted to thank you for doing all this for your dad. Ама вижте какъв як стана, обаче. Yeah, I know. Прекрасен. I actually have something to get you started. Take a look at the shop tab on your PC. Абе, какъв shop tab, бе? Айде, давай да караме автобуса и да ходим да правим храна, бе. Трябва да купя съставки. This is a very important part of your day. Planning ahead will save you money and time. Добре. Да купя малко повече, а? Sold out. Вземам всичко, бе. Купих всичко, дед мо. Remember that different clients have different preferences.
You'll know what I mean before long. See you soon, kid. Добре, get on the truck. Let's go! Let's go! No wonder dad always seemed so... Отваря вратата! Вей, прекрасен е! Хора, ако ва кефи, ако ва кефи, то е трък. Вижте какъв е готин. Струшете лайк бутона, споделете с приятел. Благодаря много. Така. Значи сега отгоре имаме места, където може да паркираме да отворим нашия ван. Жалко, че играта е още само демо, изглежда яка. Driving around with dad was always so fun. Although this doesn't exactly feel the same, it's still nice. Малко се блъснах, няма проблем. Няма проблем, леко се блъснахме. Ох! Дали може да се чупе колата, бе, брат? Да се надяваме, че не можем. Ще е тъмън, че с новия ми камион. Леко, не ми вземай предимството, е! Не ми вземай, не ми влизай в насрещното. Дай да отидем сега да правим някой бургер. Бургери! Топли, топли бургери! Тук направя коменада, не мисля, че ще заобикаляме, бе. Хората чакат храната, бе. Нямам време да занимавам с тях. А тук трябва да взема първо съставките. Те ли си Клара, баба Клара? Freshness is very important to the quality of your ingredients, and it decreases slower or faster, aha, depending on where you store them. Select storage. Добре. Това трябва да го сложим в хладилника. Good, good. Meat should always be in your fridge. Remember that if you want to stay fresh for longer. Много ясно. Друго? Set automatically. Okay. Probably should save the fridge space for the buns for something else. That's right. Buns can easily go on your shelves. Добре, че ми казахте. Може в това. And it decreases slower or faster depending on where you store them. Да, бе, какъв е, спокойно е. Продукт на инвентори. Move. Shelves. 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 То е ясно. Come by my shop anytime. Не де знам много. Do remember that ordering from your garage first will get you a nice discount. Аха, ако поръчам от гаража, ще ме да имаме намаление. Няма да време да занимавам с глупости аз. Отиваме. Бе, много ме готин камиона. Но не ми харесват тези игри, много говорят. Стига са говорили. Shut up. So much about this. But now, I kinda get it. Serenity. Няма, не ме занимайте. Отваряме, отваряме, отваряме фудтръка, драги дами и господа на тая държава. И ще направим най-яките сандвичи. Ето ги. Хората тук се забавляват на парка, играят карти, играят дама, играят домино, играят всякакви такива табули, маблици, натасе, билот, бордови игри и чакат най-вкусните сандвичи на този свят да дойдат. Ето ги. Мириш на вкусно отдалече. Оп, оп, оп. Аз съм си поръчал такива тръкове на опът. Добър ден, добър ден, аз съм Дидо. Добър ден, драги дами и господа. Medium Rare се ренти пак. Чакай, още не такова. Hey kid, I know this can be a bit overwhelming at first, but don't worry, I'll help. Thanks, Clara. This does feel like a lot. Cheese bacon burger. Кво ми трябва? It'll make everything much nicer. Great idea. Now look at the monitors inside your truck. They have all the information you need about the orders you get and the recipes inside. Няма проблем. Така, аха, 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 ехе, охо. That is gonna make things so... Well done, искаме сос, така ли? And now, turn on the grill machine. Grill machine. Добре, turn press on. Clara, нямам газ. It's not working. Right. You need to take the gas bottle first and put it in the gas machine. Няма проблем. I'll have to keep this in mind. Your dad often forgot about the gas too. Now any bacon and meat. That's right. Just put them on the grill. Small tip. Hovering over them in the grill will show you their... Хляб ми трябва. Какъв трябва да е? Cheese toasted bun. Иска да го таком. Finish the current objective first. Аха. Значи трябва да е well done, така ли? Cook the meat, desired state well done, cook the bacon. Bacon също. Be careful not to burn or undercook them. Rare. Different customers like them done different. Добре, няма проблем. Няма проблем, правим го. Айде на бургерите! Съжалявам, че съм толкова excited. Medium, well done иска да е. И двете иска са well done, добре. Няма проблем. Майко, как свърчи мазнинката? Как ми се прияде? Имам една поредица, да съм обещал за бургери. В новия апартамент, като се преместим, ще я направим, се пристанете. Well done, левеч. Well done. Добре. Medium rare. Take the meat from the grill. Така остана само бекона да стане well done. Вижте, трябва да тосна бъновете.
Аре. Няма проблеми, става по-бързо. Вай, най-вкусния бургер ще направя, сразу ми казвам. Well done, добре. Сега трябва ми хляба. Take the burger box and place it on the table. Добре. Okay, you're gonna need a base for that burger. Take one of the buns you use on the cutting board. Oh, okay. Right, there's a cutting board around here. Нож трябва ли ме? Дайте ми ножа. Вай, къпържените картофи са ми счупени. Какво друго ми трябва? Трябва ми два домато слайса и сиренци. Как да го срежа? Левчето кът. Аха! Аха, и трябва те да го среда. Хоп! Е, това е много сатисфайнг. Good work. Now you have to grill those. Няма проблем. The bottom bun always goes first. In the meantime, why don't you start cutting the tomatoes? Oh, yeah. Чакай, ще ми трябва кашкавал и домат. Чай сега да не изгори. Looks almost as good as the ones dad used to make, I think. Добре, а не мога да разбера кое е долното, кое е горното е. Не знам. Toasted bun fresh. Remaining freshness. Добре. Окей, сега трябва да го нарежа леко. Чакай. О, леле, колко е satisfying това. Опа. I should put the others back. Колко не ми трябват? Едно. Прибирам ги в хладилника. Останаха двечки. Окей. Сега тук имаме... Оп! Да, имаме слайсес. Найс. Окей, сега. Това ли е батъм бън? Alright. I think you can finish this burger box on your own. I'll be... Meat. Cheese. Не мога да ви кажа колко съм горд от моя бургер. Просто не мога да ви го кажа колко съм горд! Какво е уникално изглежда! Готово бе, брат. Good, 17 долара. Първите ми пари. Хапвай. Да ти е вкусно, маняк. Да ти е вкусно. Да ти е вкусно. Medium rare. I don't know if I'd be able to do this on my own. Nonsense. It's really no trouble. Well, I think you can handle yourself from now on. But be careful. Come. Not everyone is going to be as patient. Customers don't like cold orders. Иска medium. Добре, medium rare. Добре, през това време какво ми трябва? Домаче, трябва ми toasted bun и cheese. Cheese, toasted bun, ще го срежем през това време. Хляба ми е тук, обаче долу. Вече ме оставях самичък да се занимавам. Окей. Meat rare, medium rare ми трябва. Ще тосна тя докато чакаме. Medium. Медиум. Така. Кутийка ми трябва, добре. Хляба. Ми то съм готов, бе. Медиум, медиум. Долното бургерче, добре. След него слагаме месцето. После слагаме бекона. Кашкавала. И горната част. Човеци. Това е ордър номер 2, нали? Правя в момента ордър номер 2. Найс. Nice. Даха ми бакшиш, защото е много съм бърз. Добре, следващата поръчка. Това е следващата поръчка. Два пъти месо. Медиум, медиум и well done. Добре. Знаете ли какво ще става първо това? Така. Кашкавал със сигурност не ги трябва. Доматче ми трябва. Не. Аз имам доматче. Трябва ли да е грилнато? И toasted bun. Няма проблем. Мога да ги тосна от сега. Няма място повече. Окей. Сега, медиум. Те иска да са медиум, а бекона иска да е well done. Окей. Найс. Toasted bun. Ще изгори. Well done ли стана? Дай ми го well done, ако си. Найс. Nice. Така, почваме. Кутийката вземам. Сега първо... Ой, ой. Долния бургер. После две меса. Той ще прияде, брат. Той ще получи... Артефакт, ще да кажа. Той ще получи инфаркт. Инфаркт. Инфаркт за тебе.
Тебе, тебе и тебе. Заповядай. Да ти е вкусно. Леле, много са кефа. Те много им е вкусно. Следващия. Следващия клиент. Тостят медиум, медиум, добре. Трябва ли да чистя тук грила, брат? Изглеждаме, че май зачистени вече. Така, през това време да вземем хляб. Да го срежем. Штоинг. Окей, какво ми трябва? Тостът ли трябва да е? Да, всички ти искат да им е печене хляба. Толкова ли обичате печен хляб? И аз обичам печен хляб. Медиум, медиум и едно сиренци. И едно сиренци. И общо взето... Uncooked. А! Какво стана? Свърши ми гъста, бе, брат. Свърши ми гъста. Може ли такова нещо? Викам, що спряха да се готвят нещата. Айде, че клиентите чакат, бе! Айде, бе! Айде, че клиентите чакат, викам, що не са пържат нещата. Може ли такова нещо? Така толкова бързо свърши гъста, бе, човек. Цяла бутилка газ. Така. Искат ги медиум. Тя са е рери двете в момента, така че... Слагаме теб. Слагаме теб, добре. Върху него иска просто месото. Няма проблем, всеки момент ще стане. Значи то като е готово, мога да... Да не са хаби. Добре. Беконче. Кашкавалче. Вай, стават прекрасни. Номер 4 сме готови. Левел едно, динах левел. I knew you could do it, but this is only the beginning. Meet, you know, medium, medium. Your father liked to bring his truck to every corner of the city. Incredible. See if you can find another nice spot. You only knew stuff for that, though, so I left a little something at your garage. Another gift? Clara, nice. You shouldn't have. Nice, you've already nice. Done so much already. Nice. Shush, now it's what your dad would have wanted. Stank! No, my kef, как се режеш хлеба? You have to put it to good use. Ordering first will get you a nice discount. And the quicker you get here afterwards, the bigger that discount will be. See you soon. That grill's looking pretty dirty. I think I have some cleaning tools. Ще трябва да го почистя, да. Ще трябва да го почистя след малко. Toasted bun. Toasted bun. Добре. Medium. Месото е medium. Ти си medium. Кашкавалче. И отгоре. Така, бунк. Бунк, заповядай. Няма проблем. Всичко е наред. Let's go. Така. Как да го почистя? Broken freezer. Turn off, turn on. Grill dirtiness. Много е... Оп, ето го. Аз ви казах, че има зачистене. Ще трябва да се чисти. В смисъл... Това е яка такова, да правиш храна за хората по този начин е много яко. Значи има хора, които го бачкат това като хоби. Хем го бачкат, хем просто им е хоби да правят такива бургери. Много е яко. Добре, тук ще се разделим с първия епизод на тази видеоигра. Не знам дали ще има още един епизод. За още един епизод от демото, но ще го оставим да видим. Аз съм сигурен, че тази игра ще ви хареса, защото мен ми хареса зверски много. Аз бях Диданката. Още един път. Стушете лайк бутона и споделите видеото с приятел. И следващия епизод ще продължим нашата кариера като фудтрък маняк. Чао, до нови срещи, приятели.